Панат е включен в изложбата за дело на Катедра културно-историческо наследство към Университета по библиотекознание и информационни технологии в София. Те представляват цялата история на екзархията от борбата за българска църква до освобождението от османско владичество. Изложбата е двоязична на български и английски език и цели да запали пламъка у хората. Снимките са изключително интересни. Някои от тях се представят за първи път. Знаете, че българската екзархия обхваща българското землище. Всички земи, които по време на османския период са били населени с българи над 90%, които са се определили като българи, говорили са български език и са били източно православни. Тези земи днес се намират извън територията на съвременна България. Независимо от това, там все още живеят българи. Особена гордост за мен като човек роден във Враца е и приноса на нашия град поради факта, че по времето на Софрони Врачански в 1824 година от тук започват борбите за църковна независимост. Враца е точното място, в което да се представи изложбата, тъй като именно тук се дава начало борбата за независима българска църква. Враца заслужава тази изложба да дойде тук. Това е втория град, в който експонираме. Преди всичко за това, че от тук започва борбата за църковна независимост. Освен всичко друго, тя Враца и ковачница на Врачанската епархия е ковачница на изключителни кадри за църквата, традиция, която... Тази изложба пътува из България, за да я видят повече българи, тъй като във времето, което живеем, забравяме исторически моменти, които са били в основата на съхраняването на българската вяра. Изложбата ще остане във Враца 2 седмици.